Здравейте на всички, аз съм Шейп и в този епизод ще говорим за един жалкар, един нещастник на име Кинг Олсал. Значи, този нещастник копира екзопата, доста нещата екзопата и е копирал. Пълен жалкар. Значи, ето спална, вижте, спална. Нали, всичко е така. Даже му да видите правилата, че са същите. Толкова е прост, че просто даже не може да махне да смени правилата, да направи някакво дянам. И да направи същите, просто да смени цвета. Той е жалкар просто. Добре, тук е някакви умрели селяни. Господин, продавач, бариери, тук е някакви шапни с пет книга. Пи, боец. Значи, това е фул сет. И виж, меч с шапния спет за една бариера, а тук шапния спет е с 20 бариери. Толкова голям глупак не съм виждал. Ромео, извинявай, обичам те, да полегнем. Кой ти? Къде трябва си? Сватба? Сватка си? Ще скъсам. Ла. Ето тук даже също на езопата всичко се стои така. Дори не може да го смени, толкова е прост, че не може да се смени и едни табеле. Тук същото и на стафа, само и той сменила и там онера и това е. И тук си добавя някои негови глупости. Толкова е готино, че не може да бим зомбита и тия рачи. Овцата даже не мога убива, ето, батякто. Най-добре са въпроса. Няма съжалявате направо. И следващия е LARP Event. Който е купирал този жалкар. Значи, докато станем по-за LARP Event, сега ще го покажа. Ето, това е LARP Event. Както значи, това си на екзопата. Но то жалкар, кой е купирал. Ето. Вижте, е там даже се стои леденето, където си беше дете на екзопата. Така че, не знам просто какъв жалкар тази си. Ето тук е ангона, уидера. Ето, и дракона. И да, вижте, той ще иска да излезе. Ето, май пътик. Отдолу има... Ето, даже четвърти чаши пока. Ето ги. Отдолу има Water Temple. И той не може го махне. Знаете колко е прост. Доста е тъп. И LARP SME също е копиран. Което е още по-тъпто. Така, ето го. LARP SME. Това е Glowstone, не? Даже не може да... Не знае как да се направи командата, но свети Glowstone с команда. Той е най-добрия манера, просто няма. Добре, нека продължаваме напред. Да ви кажа за какво стана въпрос този човек, какъв е и така натък. Значи, този човек имаше преди, смисъл преди Soul Star, когато беше. Soul Star, аз бях вътре колонер и след време станах колонер. Когато бях колонер, си правя всичко, евенти, всичко това нова. И тогава Brain Damage, тогава запише два ника, Dead Body и Hardwell. Значи, тогава, когато беше с Dead Body първо, писаме на мъсъга, че ще е купил ранг, обаче не му е дал ранка Кинга, Лоусал. И при положение, че това не му го е дал, аз нали, казах да видя чата, показа ми чата и Кинга Лоусал даже го беше блокирал. И като показа чата, Лоусал му е писал, дай ми, смисъл, нали, той му е пратил SMS-ите, дал му е кодовете. И той е казал, прече още SMS, които ще бъдат там по някакви стинки, не такова. И, нали, защото да пробвал някакви работи, нещо такова. При което, Brain Damage е написал, че няма как да стане това. Защото знае какво ще стане. И той го е блокирал. Добре. Аз подарах ранка. Дарах му и даже един ранг по-висок. Защото това е много гадно. И това му дарах един ранг по-голям. Ами по-висок. Soul Star Plus мисля, че беше. Нещо такова. Струваше към 20 и колко лева. Дарах му ранка. При което той му благодари. И почнах да поддържаме връзка. След около 2-3 дена го направи модератор. И той направи всички лапове в сървъра. Не всички, но почти всички.
нали, аз помагах. Направихме лаповете. Аз се занимах с евенжите, главно. С SMS там, който плащал. Нали, чувствах, че мамел, не е само прина. Правихме и аз лапове. Един ден, Брина беше банът. И ми пише, че е банът. Аз казах защо, причина. Той каза там, че обясни ми набързо. И да. След което, аз го банах. И тогава Кинг влезе в сървъра и каза, защо си го банал. И аз казах, че защо си го банал. И така стана, че той ми махна правата. И му остави ютубър. Аз тогава също с някой от вас мога да мазна, някой може да знае за този сървър, когато съм снимал. Имах към 10 сървъра, 300 максимум. И да, той махна колонера, онера също тогава бях вече. И ми остави само ютубъра. И аз се отказах от сървъра като цяло. И на същата вечер нямаше евент, защото аз само аз играх със сървъра. Аз и Брей направихме евент и всичко. И понеже той е идиот, нали, не направи евент. Целият сървър пита къде са евентите, няма да има евент. Но той си играеш там лига. И защо лъжеше хората за SMS, защото искаше RP и нещо такова, там на лигата. Не съм навърз с нещата с... за тия работи. И да, мисъл, жалкар е на лице. След което, аз не знам какво така. Този сървър е пълен обидашки. Копира всичко ти разопта, такъв жалкар не съм виждал. Не знам просто, как може да си толкова жалък, че да копираш абсолютно всичко от един сървър. Спомена, на разопта е копиран, но доста работи се променени като цяло. Докато, не знам, просто то това не е за коментиране. Сървъра лагва. Даже моля, ще оставя нали, линк към клипа на Brain Damage, където той също прави такъв клип. Моля да видите даже там как, какви ранкове имат хората. Просто. И вижте табелите същи са като в екзопата. Без нито напомена. Нямам пари. Лав шоп има ли? Чайте да видим. Айто, лав почен шоп. Това ще покажеш почен шопа, че също е купиран. Джъмп е купиран. Ето го, почен шопа е купиран. Виждате? Няма нещо, което да не е купирано просто в този сървър. Значи, ето тук е дупката. Лапи, тук е след нова, ето тук. Честен имус отварям, вижте. За здраве батка. Но аз го отварям. И да. Тук някакъв друг писал наши чест крейте. Отново го има, нали, не мога да се отварям. Дупката е същата, ето вижте, даже не си направил труда да се смахне това. Да не е същото. Остава го е същото, кога и бе. Ето, значи, извън резиденцията може да бите животните, но вътре в нея не е. Нали, не резиденцията ми, региона. Значи, такъв жалкар не съм виждал. Ами, да. Това ще е за клипа. Всички, така информация за него ще бъде долу в описанието. Хейтите го този жалкар. Защото екзопата си е... Така че, екзопа forever, soul star never.